Ние твърдим, че това се случва вече повече от една година. Че всички ползи от тази дерогация са за Лукойл и за режима на Путин. Че българският потребител плаща толкова без данъци и акциз. Плаща точно толкова, колкото плащат в останалите държави в Европейския съюз. Дори към миналата седмица имаше 12 държави в Европейския съюз, в които ако извадим ДДС и акциз, бензина беше по-евтин, включително в Германия. Така че аз се радвам, че комисията започва това разследване. Надявам се тази дерогация да падне по най-бързия възможен начин, защото вчера чухме, че премиерът Денков казва: о, видите ли, заобикаляли се санкциите по този начин. И ние това го обясняваме от май месец миналата година, от първия ден, в който Асен Василев отиде в Европейската комисия и се тръщна там и каза, че ще блокира всички санкции към Европейската комисия, ако те не дадат дерогация за България. Ние твърдим, че по този начин се заобикарят санкциите и резултатите са на лице. 3 милиарда долара. Санкции, кой е от българска страна? Кой са облагодетелства? Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. Активната подкрепа на премиера, сегашния, миналогодишния премиер, както и финансовия министър. Помните, че Асен Василев без решение на Министерски съвет отиде и поиска дерогация. На нас някой обясни ли ни защо ни е необходима тази дерогация? Вие знаете ли, че в периода 20 и 21 година има цели месеци, в които Лукойл е преработвал само неруски нефт? Тоест опорката, че трябва нещо да се нагласи в рафинерията, така че тя да работи с неруски нефт, е една голяма опашата лъжа. Както е голяма опашата лъжа, че има проблеми с минаването на тези танкери през Босфора. Как минаха 20 и 21 година, пък сега не могат да минават. Според вас какъв е разумният срок за договаряне на за сваляне по-скоро на дерогация, тъй като все пак има срокове за договаряне на доставки и не може от днес за утре да се спре, поне така казват от Лукойл Нефтохим, тъй като имат договаряне на доставки. Те пристигат. Вижте, ние до сега, първия път, когато аз дадах предложение за вдигане на дерогацията, беше през юни месец тази година. Това е преди повече от 4-5 месеца. Тоест те до сега имаха 4-5 месеца си договорят каквито си искат алтернативни доставки. Като резервен вариант. В случай, че някой народен представител като мен успее да убеди това народно събрание, защото то подобно на предни народни събрания се събира около интересите на Лукойл, а не около интересите на българската държава и на българския потребител. Тоест, те би трябвало да имат готовност и към момента, ако ние решим в срок от 24 часа да премахнем дерогацията, би трябвало да имат готовност за алтернативни доставки. Защо казвам в рамките на 24 часа? Защото тази дерогация, тя не е дадена от Европейската комисия. Европейската комисия дава възможност на България, ако прецени, да даде дерогация. Дерогацията е дадена с решение на Министерски съвет. И със същото решение на Министерски съвет може да бъде отнета. Имаме ясни доказателства, че вече и от международни разследващи организации, че от тази дерогация са се облагодетелствали само и единствено режима в Русия, и то с 3 милиарда долара. Ползата за българския потребител е една кръгла нула. Затова за пореден път в последните година и половина питам, защо не разрешават да се премахне дерогацията? Защо заплашват с оставки? Защо Лукойл им е по-мил от интересите на българските потребители? Господин Добрев, обаче с това изказване да не би да, така да се каже, образно казано, подритвате мястото си в парламента. Съгласувано ли е с останалата парламентарна група? Това не е първото ми изказване по тази тема. Може да съм ви се сторил малко по-остър от обикновено, но обстоятелствата го налагат. Виждате, че всичко, което аз говорих в последната година и половина, се оказа вярно. И в същото време виждате продължаващо бездействие от страна на кабинета. Само едно кратко последно уточнение, ако може. Какви са реакциите ви? Изобщо. Аз подготвям отново предложение за премахване на дерогацията и ще го внеса и се надявам да се събере мнозинство този път около това предложение. При положение, че вече и на всички в страната и в чужбина им е ясно какво прикрива това правителство. Само едно последно уточнение, тъй като казвате, че би трябвало да са готови Лукойл с доставките, но те дали са готови и дали това постави на риск да скочат цените на горивата в крайна сметка, ако не са готови? Ще ви го обясня последния начин. В периода 20 и 21 година
над 50% от доставките за Лукойл са били на неруски нефт. Тоест тогава те са можели. В продължение на месеци са работили с неруски петрол. Цените тогава бяха по-евтини. Цените бяха 2 лева. Тоест спекулации с това, ако сменим руския с неруски, ще се вдигнат цените, са необосновани. Още повече, аз ви казах, че ако махнем данъците и акциза, българите плащаме толкова, колкото другите държави, които ползват неруски петрол, та и повече. Има ли опасност дерогацията да счупи сглобката, ако не се разберете? Дай Боже!